Уважаеми български граждани, аз съм Борислав Гоцанов, водач на листите на БСП Обединена левица във Варна и Шумен. Сигурността е ключова за всяко общество. За нас от БСП Обединена левица работата на институциите и службите в защита на правата на гражданите е основен приоритет. Ние сме за пълно неутрализиране на политическото влияние върху професионалният състав на МВР и службите за сигурност с цел недопускане на чужди и корупционни влияния. По-ефективно противодействие на престъпността и опазване на обществения ред, намаляване на битовата престъпност с особено внимание към малките населени места. Ликвидиране изцяло на каналите за трафик на хора през територията на страната ни, чрез изграждане на съвместни екипи между ДАНС и МВР в партньорство с службите на страните от Европейския съюз. Засилен контрол по границите на страната ни и във вътрешността, за да пресечем нелегалната миграция през територията на България. В светлината на нововъзникналите конфликтни точки в Близкият изток, тази тема отново ще постави на изпитания гранична полиция, както и всички служби на България. За целта ще е необходима и инвестиция в боеспособността на българската армия, но не както досега некомпетентно и чрез слугинаж, защото за последните 6 години за превъоръжаване са дадени близо 9 милиарда лева, а насреща няма нищо. Това е граничещо с национално предателство. И разбира се, да спрем да подаряваме въоръжението си на когото и да било, което също е национално предателство. Всичко това е възможно с БСП Обединена левица. На 27 октомври гласувайте с номер 28 в бюлетината. Време е за решения. Купуването и продаването на гласове е престъпление.